Професор Ива Христова е тук при мен, директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте, професор Христова. Здравейте. Как ви звучи тази идея? Да няма карантина, тя да отпадне. Някои експерти вече изразиха мнение, че за 2 години пандемия, може би си научихме така правилата, по които трябва да съжителстваме един с друг, да спазваме някакви мерки. По-скоро сякаш казва, че не е задължително да се карантинират лицата. Контактните. Аз мисля, че първо трябва да кажем, че има разлика между изолация и карантина. Към момента е 7-дневна изолацията за доказано болните, а карантината е 5-дневна за контактните. Така, от тук трябва вече да говорим за двете неща. От една страна, доколко е необходима карантина на хората, изложени на по-голям риск от евентуално заразяване. Ами не е особено необходима, защото вече така заболяването не е тежко. Всъщност риска за контактните непрекъснато намалява. По отношение на изолацията, която касае болните, съвсем не е необходимо да е 7-дневна. Преминава леко, бързо заболяването, а на практика вируса се изчиства още в първите няколко дни. Сега, това обаче не е толкова и въпрос на така обществен дебат, колкото на промяна на законовата база, която стои зад това. Министерство на здравеопазването ли може да го направи или трябва да влезе и в парламента? На практика Министерство на здравеопазването след консултация с експерти може да даде предложение и е дало предложение, но трябва да бъде променен всъщност закона за здравето, което означава да влезе в парламента и там да бъдат гласувани тези промени. Тоест без парламента няма как да стане? Няма как да стане, да. Какво върлува в момента като вариант? Казвате, минава бързо, вирусът се изчиства още в първите дни. Ви са симптомите. Има сега една повишена заболеваемост за София. Ще ми кажете дали изобщо и цялата страна започва да прилича на София по отношение на заболеваемостта? София съвсем не е първенец в заболяемостта. Да. Кой е? Първенец е Силистра. При средно за страната 58 души заболели на 100 000 на 14-дневна база. При 58 средно за Силистра е 110. И всъщност имаме 9 области, значи 8 освен Силистра, които са над 60, между 60 и 120. Т.е. вече в първата така друга зона с друга отсветка по-тъмно-жълто, която съобщаваме на сайта на Националния център по заразни и паразитни болести. Да, вътре София град, предимно Централна България с повишена, значи това са областите Търново, Габрово, Ловеч, така е и за Бургас. Да, и очакваме още със следващите данни, т.е. за последната седмица да влязат още области. Заболеваемостта определено върви нагоре. Плавно върви в интерес на истината. Това е прогнозата. Доколко може да стигне като пиков момент? Трудно да се прогнозира, защото поне още месец и половина ще имаме повишаване на случаите. И след това ще има спад? И след това ще се задържи известно време и плавно ще започне да се намалява. Поне ще се удвоят тези стойности, които имаме в момента, ако не и утроят. Хубавото, разбира се, е, че няма натиск... Извинявайте, че ви прекъсвам. Няма натиск към болниците. Вероятно, да, няма натиск над болниците. Да. Какви са числата обаче в момента, за да си представим колко ще се удвои? В момента са, да кажем, за вчера бяха, за предишните дни, по няколко стотин всъщност хоспитализирани, но разнесено на цялата страна. Легла има, места има, не е тежко, слава Богу, така че няма натиск, имаме достатъчен капацитет и няма да стигнем вълните, които имахме преди, когато се появиха отделните варианти. Така Delta. Или, да, всичките варианти, и Омикрон, и преди това Делта, тези вълни няма да ги стигнем и половината от тях даже няма да стигнем като повишение. Да. Виждаме в момента данните от единия национален портал. Няма да ги стигнем, защото и слава Богу, имаме всъщност роене на подвариантите на Омикрон, а нямаме чисто нов вариант, който да ни свари неподготвени нашата имунна система. Да, продължете, тези всъщност подварианти
изплуват то един, то друг, просто защото са по-приспособени, така да кажем, да правят инфекция. Исках да ви попитам какво се случи с този новия вариант, който излезе в Гърция и го очаквахме в предишната ни среща, предишния ни разговор, го коментирахме. Все още не беше дошъл в България. Тук ли е вече този нов вариант? Не само, че него го няма, а и другите предишните Ерис, Арктурус, които коментирахме, са в много нисък процент. Са около 3%, но в Западна Европа вече са по 30%. Така че бъдещето е на увеличаване на техния какво дял. Какво имаме тук? Кой вариант е с преимуществото? Тук имаме техните предшественици. Общо XBB и общо EG. Тоест не точно тези, за които така с повишен интерес, но техните предшественици. Което означава, че и те ще дойдат и това е всъщност начина на вируса постоянно да прави натиск, да се опитва да повиши заболеваемостта. Не са животозастрашаващи в повечето случаи тези варианти. Можем ли да го кажем? Можем да го кажем общо за населението, но не и за рисковите групи. За рисковите хронични заболявания. С диабет, с обезита, т.е. с наднормено тегло. Хората с хронични сърдечни заболявания, тъй като все пак SARS-CoV-2 уврежда ендотела, увеличава шанса за тромбози и съответно за усложнения сърдечни и мозъчни. За симптомите отново ще ви попитам, ако можем вече да влезем в малко по-практичните като информация неща за нашите зрители. Какви са симптомите? Гърло, течащ нос, точно така. Температура има ли? Голямата разлика с грипа е, че грипа започва първо бързо, докато при COVID по-постепенно, и второ грипа започва с общи симптоми. С отпаднало, с температура, докато при COVID обратно започва с така хрема, някаква лека кашлица, дразнене и така нататък. И на този фон се развива постепенно общите симптоми на отпадналост, на болки по цялото тяло. Температура забелязва ли се или не? Температура се забелязва, но не е висока. 37,5-38,5, зависи вече кой как реагира. По-възрастните са с по-ниска температура при всички случаи, по-турпидно някак си реагират. Какво бихте посъветвали всички нас? Бързаме ли да се тестваме, когато получим запушен нос, кихане, кашляне, болки в гърлото, дори да няма температура? Да бързаме ли да ходим да купуваме тестове или да ходим в лаборатория да се тестваме за COVID? Аз лично така горещо препоръчвам тестването, защото е много различно поведението. Като лечение имате предвид и като лечение първо имам предвид. Да, първо като лечение, т.е. ако е грип, то още е рано, разбира се, за грипа, но след месеци той ще дойде. Ако е грип, имаме противовирусни средства, безкрайно ефикасни. Т.е. много бързо можем да се справим и да не видим на нас колко тежко протича грипа. Ако е COVID, също просто знаем какви са осложненията и все пак COVID изисква няколко дена да си останем вкъщи, дори да не се чувстваме чак толкова зле, просто да дадем възможност на организма да се възстанови, да не го презорваме с другите си задължения. Така че много добре би било да се тестваме. Разбира се, възможно е да е COVID и да е на тези бързите тестове отрицателно. Тогава е добре след ден-два да се повтори отново тест. Да. А те са толкова достъпни, че според мен много леко могат да се направят. Лечението и за едното, и за другото. И очаквате ли повишаване на грип по подобните състояния? Тоест да надскочат COVID-а? При всички случаи ще има едно изместване. Или първо ще има пик? Първо ще има пик на COVID-а. Да, COVID-а вече е в разгара си. Той увеличава случаите. Няма да е висока вълната, но при всички случаи тази вълна ще се случи преди грипната. Грипа обичайно за нашата страна. Декември така започват единични случаи да се доказват. Януари и февруари е така масивната вълна, когато се разгръщат, а даже до март-април, нали, с намаляване на случаи. Така че като пикове ще се разминат. Като лечение, за грип имаме лечение, за COVID вече си научихме урока, но може би по-смислено да се набрегне на профилактиката. Благодаря ви много, професор Христова, за този разговор. Винаги е удоволствие да се разговаря с вас, защото не се всява излишно паника в крайна сметка и изпращаме наистина полезна информация за нашите зрители. Вярвам, че е така всъщност. Не мога да ги чуя тях, но надявам се, уважаеми зрители, наистина да е бил полезен този разговор.